Как ви изглежда тази приятна политическа кампания, в която а, се намеси дори и съдът на Върховния административен съд? А защо смееш? Ами защото на мен ми е, как да кажа... А ме ли питаш или искаш да се съобщиш на себе си зад а, камерата и не се виждаш, искаш за себе си да говориш, а ме питаш мен? А за... Да върнем от начало въпроса. Да, ако да бъде сериозна, ситуацията не е смешна. Как ви се Първо, ти си български депутат, председател си на парламентарна група, аз съм си доверил, обичам те и те уважавам и ако обичаш не се смей, защото ситуацията нито е шоу, нито е смешна, ситуацията е тъжна и е трагична, затова ако обичаш бъди в час, в... да не се хилиш. В... в трагични ситуации човек или плаче или се смее. Не ми обяснява това, защото сме заедно от толкова много години и в много тъжни ситуации сме го обръщали на смях, защото това е добър подход както винаги е полезен, иронията, сарказма, само че в случая сме стигнали до сардонизъм. Тъй като си специалист, я обясня на хората, какво е сардонизъм. Не, не, вие сте ти това сега ще бъда един кроме, скромен репортер. А сега си скромен, скромен репортер. Не прехвърлите въпросите към мене. А преди малко се хилиш. Преди малко си, съм скромен, усмихнат репортер. Защо е сардонизъм в ситуацията? Това е... Уе... Все едно сме в ако дявола се смее, това е сардонизъм. Ако дявола прави смешки, това е сардонизъм. Когато е ад, а ти се усмихваш, това е сардонизъм. Ако така го обяснявам по по-такъв разбираем начин. Защо? Защо? Защото така е ситуацията. Защото а, свободата, която ни дава Интернет и социалните мрежи от ТикТок до Инстаграм, дава възможността всеки един човек да бъде специален и, и тогава се появяват а, а, милиони индивидуалности, които имат различни а, желания, различни предпочитания, различни интереси и тогава се получава това, което виждам. Не ме разбирай грешно, не казвам, че това не е добре. Да има демокрация или да има а, социални мрежи. Просто казвам, че сега всеки един човек има възможността да бъде специален, важен, да се изявява и резултатът е този, че всъщност ние сме една група огромна от различни индивидуалности. И затова такава ситуацията е ситуацията и чисто политически. Тоест това и футболът е такъв. Особено okay. България. Така стоят нещата. Така мисля аз. Разбира се, може да не съм прав. Може пъти да си по-интелигентен, понеже си в парламента и да кажеш нещо по-умно. Абе, да не мисля, че заради това, че всеки човек е медия или има много хора по социална мрежа, които имат не е ситуацията. А защо това? е, бе? Защо е тогава така? Ние сме такива и затова са такива политиците. Ако още може да ги наричаме политици, тъй като аз не се смятам за такъв. И дори така да е това, което се случи днеска, е извън това. Кое ти някаква конкретика взимаш предвид? Имам конкретика, да, решението на съда на вас за по отношение... Ще има ли да някой възде? нормален човек, който да се съмняваше, кой ще да реши вас? Това, нормално, това е много интересно. Ми не е разбира се. Дори журналистите определят и казват, вас е на този, ВКС е на онзи, прокуратурата е на третия, тук тия двамата ще се разберат, понеже не са се разбрали, сега трябва да се изчистят тези избори за това и въобще... Това е такъв бълвоч. Отвратителен. Наистина. Наистина е отвратително. И сега наистина да кажа тривиализъм, някакъв, но... Хората, ако искат, могат да го променят, защото наистина е демокрация и зависи от хората. Те, като искат, могат да го променят, като не... Ще е резултатът такъв, какъв са решили хората. Те са суверена уважаемите ни зрители, които са и избиратели, които са и жители на тая държава. Има ли нещо полезно от това, което се случва? Защото има два подхода. Че е така, че отвръщава всички. Втория подход е, че в крайна сметка пък става изчистване. Да, по болезнен начин, ама става изчистване. Ще се изчисти, наистина. Ще се изчисти. Може би не е толкова бързо, колкото ми се иска, но ще се изчисти. И то е нормално, защото най-добрият учител, скъпи мои приятели и вие, уважаеми хора, които ме гледате, болката е най-добрият учител. Нещастието. Като си щастлив, аз не влизам тук в някакви философски мъдрости, но, но е после учиш. 15 минути е у... еуфория и после е хубав спомен. Но ако та боли, първо ще боли дълго, после тая болка ще изгаря всичко. Така че болката е най добри учител. Сега предполагам, ще има болка от това, което... Сега няма да е някаква болка, която ще ти... Нади, но все пак ще ти държи влага, защото искаш хубави неща ти случват, те зависят от други хора, не само от теб самия. Но това ще те заболи, като видиш какво ще стане. Следващия парламент най-вероятно ще е пълна лудница. Добре, че има и Цветислава Гълъбова. Виждам, че е кандидат от някаква партия. Ако стане председател на парламента, лудниците ще има професионалист за председател на парламента, тъй като тя е психиатър и ще се грижи добре за българските депутати, които ще бъдат вероятно в 51-я парламент. Дорът на мисли днеска Борисов за пореден път по неговия неповторимо интелигентен начин да строи коалиции, забравяйки какво е правил само до да при две седмици. Ебе, той сам, той, той, той е пълен оксиморон, този човек. Макиявели от банка. Пълен оксиморон. Днес го обясняваш. Той се вчера, он ден го гледам, казва, никога не ме е подкрепил от ДПС. Ако има записан бе, виж, по телевизия. Казва, никога не ме е подкрепил от ДПС, нищо общо няма с ДПС. Днеска го питат, ама ДПС е било ли е част от сглобките? Той каже, че естествено БСП е... ДПС. Беше... Извинявай, ДП за ДПС е било. ДПС е било ли е част от сглобката? И той е казва, но ДПС е беше основен град в сглобката, по смисъл предавам сега, нали, да не се хващам. Бойко Борисов. Имам честа да познавам този човек. Много интересен субект. Много. Но пък сега хората така са решили. Хората гласуват за Герб, гласуват за него. Трябва да приемем, че така стоят нещата. След изборите трябва да се направи всичко възможно, за да има стабилно управление в държавата, за да може цялата тая лудница малко да дадеме малко време на хората да си починат. Трябва да има стабилно правителство, така мисля аз това от зависи от мене. Ето, тъй като третия мандат попадна в има такъв народ на 50-я парламент. Уважаемите колеги от Итана направиха всичко възможно да има правителство. Всичко възможно. Скоба да отворя тук, ако Бойко Борисов беше решил, ще има правителство. Те съвпаднат, съвпадат основните ни цели и идеи за всичко съвпадат. Така че Що не ни подкрепиха? Що отиваме на избори? Кой е виновен за това? Ако искаше, можеше да направим правителство на третия мандат от 50-тия парламент. Президента го даде на нас. Можеше да направим правителство. Но те отказаха. Що? Аз не виждам някакъв логичен отговор на този въпрос. Това, което виждаме, Нещо, което не разбирам. Да ходим пак на избори и да похарчим 120 милиона на хората и да се разбъркаме тук с секви хора от Карлуково. Добре, но ПП направиха също. Същност. Виж, не ви се има? говори за... Това не искам да влизам. Направиха също. Така е ПП. Добре, не искаш да влизаш, ама да речем сега върват някакви хора от ПП и казват всички да се обединим срещу Елен пески. Добре. Как го беше Идваше да се объединим с Делян Пеевски, защото като му станах от скута и вече мазното кафе вече не ми е толкова вкусно, затова да се объединим срещу него. Той му се по скута, нали? Един куп решения на държавата, подписите по тези решения стояха на Бойко Борисов, Делян Пеевски и Кирил Петков. А Христо Иванов. Къде е Христо Иванов? А, на. Имам един отговор на този въпрос, но няма да ти го кажа. Добре, и Христо Т... Иванов, ами така. Е. Те направиха тези безумни промени в Конституцията, които са малоумни. Трябва да се направи всичко възможно, тия промени да се изчистят и да се върне в старата Конституция. Добре, хората според тебе, наистина ли не помня, че преди един месец тия бяха заедно и се подписваха под законопроекти? Не знам точно. Нямам представа какво помнят хората. Нямам никаква представа. Знам какво помня аз. А, аз помня. Колко? О, много помня. Така съм устроен. очакваш ли да се направя на един журналист от национална медия? Какво очаквате от предстоящата предизборна кампания? Така че честно така и на мен момент, моменти ми се драйва само като сети какво се задава. Ти ми задаваш такъв въпрос и аз така ще ти отговоря по който ме питаш. Аз, лично, ще бъда себе си. Както казва Попай Моряка, аз съм себе си. Така че да цитирам Попай Моряка, аз съм себе си, ще бъда това, което съм. Както и предполагам и много хора, които са част от този казус. Предполагам, че са такива, защото са такива. И това е прекрасно се замисля, това е толкова хубаво да общувам с такива хора, които са е себе си. Пък сега, както и на други избори, който припознае себе си в това, което сме ние, който харесва това, което сме, който мисли, че сме прави, е добре дошъл при нас. Чакам го с широко разтворени обятия. Не знам как да се формулирам въпрос. Усещането, което имам аз, не знам дали се покрива с твоето или с това на много хора, че някак си това лицемерие не мога да го приема става нормално. Едните бяха с ПСК и казват сега срещу всички срещу ПСК. Другите управляваха заедно след това, ка, ни, никога не са били ДПС с нас. После разбира се, че ДПС бяха с нас. Аз не харесвам ДПС, ама съм бил дълго време с тях. Uh, има върховенство на закона, ама вас взима решение, които няма нормален човек да не усеща, че там нещата са твърде далеч от законността. Цялата тая... Е, и аз това казах. Трудно ми е да формулирам въпроса въпрос? на това, се усеща. Има ще подобно усещане за тази... Това лицемерие, кое е стана норма? Нормално е да приемем, че човек може да контролира съда. И но, обаче обичам да съм тук. Толкова с години. Харесвам да съм тук и обичам да съм тук. Пото и да стане, това е моето място и обичам да съм тук. Това е. Не знам как да го обясна, понеже не знам, но много път съм го изпял. По всеки начин. По всеки начин съм казал емоционално, че това е моето място. Тук. И това са моите хора. Тук. Знам как звучи сега. Тук всеки. Право се изказват по всеки начин, тук, използвайки. Но това е късно ми е да ходя на друго място, а и нища, не искам. Не мога да правя друго, освен това, което правя. По-добре. Затова, които и са резултатите, които и са хората. Те са моите среда. И аз съм тук. Така мисля.